Джуджанка беше интересно, но както ти обичаш да казваш, само в на кафе и само сега нещо не по-малко интересно. Нашето златно сияние Зейнеп, защото Зейнеп е златно сияние, ще озари купола на цирк Балкански. Там е и е готова да направи изключително опасни номера. Това го казвам съвсем сериозно, да се включи в такива. Сега ще видим и ще ни разкаже малко повече. Сюзет, миличка моя, здравей! Гала, привет от мен. Вече каза къде се намираме. Това е един от изключително редките случаи, в които аз съм много притеснена в ефир. Не е въобще случайно. Първо да кажа, че до мен е моя приятел Сашо Александър Балкански, който всички вече много добре познавате. Джон, който след малко ще оставя живота си в неговите ръце. Аз съм тук от около 2 часа. Репетираме доста сериозно. Не знам какво да ти разкажа. Наистина много се притеснявам. Разкажи ми всичко, какво ще те включат, какво ще направиш, с кой ще направиш номера. Сашо да ми каже, погрижил ли се добре да бъдеш обезопасена? Да, на първо място, може би най-общо казано, ще полетя и в двата номера. Общо взето една моя мечта, която с всевъзможни начини се опитвам да изпълнявам. Днес ще бъде доста реалистична. Но нека да започнем с първия номер. Това е мотор, който преминава под купола на целия цирк, на доста голяма височина. Аз започвам да се обезопасявам с различни неща. Може би Сашо ще ти разказва малко повече за самия номер. Сашо да ми разкаже, да. Здравей, Гала. Първо ще трябва да обезопасиме Зейнеп, защото искам жива и здрава в цирка. Точно така. Ние не искаме тя да бъде наранена. Въпреки, че тя се справя прекрасно, дори без да е обезопасена. Сашо, тъй като аз гледах великолепния ви спектакъл, знам за кой номер говориш. И това ми се струва доста сложно, защото този мотор се изстрелва по едно въже директно нагоре към купола. Много е високо. Не знам, този човек симпатичен ми изглежда. Можем ли да разчитаме на него? Достатъчно опитен ли е? Няма ли да... Разбира се, височината, на която ще изкачим Зейнеп, е над 12 метра. За да разясниме на вашите зрители, един артист, един партньор, който участва в този номер, трябва да се подготви поне няколко месеца, от порядъка на 4 месеца, за да изпълни този номер, този трикс. Зейнеп имаше цифромисловно час и половина и то не да се подготви само за мотоциклета, но и в един друг въздушен номер, на който без да е обезопасена, ние ще издигнем на височина над 7 метра. Саша, това момче, което ще прави номера с Зейнеп, слава Богу, всичко е в неговите ръце. Зейнеп малко повече се вози, отколкото нещо изпълнява, въпреки че тук баланс е сигурно от изключително значение, как да не му пречи на него. Момчето, което кара мотора, откъде е? Кажи ни нещо за него. Той е англичанин от стара фамилия, която се занимава с цирково изкуство. Почват, разбира се, че почват. Неговата фамилия се занимава с цирково изкуство над 100 години. Разказвай сега какво правиш. Тръгвам положението нагоре, така ли? Този човек погледни. И Зейнеп отдолу му тежи. Освен всичко останало, надявам се да не се клати много, защото... Тя не тежи. Гала трябва да се каже, че тя в момента го балансира със своята тежест и ако тя се наклони малко наляво или надясно, може да стане гаф и те да се обърнат и двамата. Тоест нейната роля си е изключително важна, така ли? Точно така, точно така. Колкото е важна неговата, за да балансира мотоциклета. Не знам какво ми говориш, обаче. Нищо не ти говоря, само не мърдай. И тя отдолу. Не, аз вече не съм толкова високо. След малко ще видиш къде съм. Аз тук направо съм си като на земята. Какво значи това? Ти сега да си ниската точка, но видях докъде се качваш. Кажи ми как се чувстваш? Адреналина страшно ли е? Къде е най-страшно? Горе ли? Като се връщаш ли? Разкажи Гала, аз от около 2 часа съм в жесток адреналин. В момента, в който се задейства мотора и то вече ти се покачва още повече адреналина, защото виждаш къде отиваш. Естествено, че на най-високата точка е най-вълнуващо, защото в момента, в който дори той набива спирачка или не знам как да го нарека, имаш чувството, че реално изхвърчаш, вероятно, ако имаше публика в публиката. Много е вълнуващо, много, наистина.
А слизането назад, ти си с гръб отгоре се спускаш, мен пък ми струваше, че това е най-странно. Ме заболя стомаха, като го гледате. Ние с теб няма да го направим. Ами не, назад... Абе, не знам, смисъл, то се случва като части от секундата, не го усещаш, не си мислиш дали се връщаш или тръгваш назад, напред. Ох, много е хубаво. Имаш ли сили още веднъж да го направим? По-скоро май момчето трябва да питам. Естествено, че имам сили, да. Само Сашо трябва да каже на Джон. Джон, let's do it one more time, please. Моля те, не мърдай си, застой, така гледай напред. Сашо, ако пази Боже паднат с мотора, точно падна върху Зейнеп. Ето сега това джуджи ми е... Ох, лошо ми става наистина. Много страшно. Айде, моето момиче, да слизаш вече. Оле, пак не. Стига толкова. Как ще слиза, нали? Още на по-високо ще я казвам. Не, това е друг номер, джуджи, който аз... Боже, не стига, бе. Добре, защо оцеля? Ние правим всичко възможно, за да... Да се отървем от нея. Ужасна. Сашо, моля те, свали я вече, стига този номер. Аз ви предлагам... Гала, мога да се возя още цял ден тук, обаче ви предлагам да слизам, защото следващия номер, който ме очаква, наистина е много опасен. Там съм без предпазни въжета. Да не говорим, че съм на ужасно голяма височина. Предпочитам да сляза, защото... Слизай, Сашо, защо е без предпазни въжета в следващия номер? Саше, как слизаме? Без предпазни въжета, окей, can we go down, please? Без предпазни въжета, защото този номер, както много други в цирковото изкуство, не търпят предпазни въжета. Няма начин как да се обезопаси. Боже мой. Това не знам, джуджи. Така е. Поне ми кажи, като полага такива усилия и е така жертвоготовна, ако нещо си развалим взаимоотношенията тук и я изхвърлим от екипа, готови ли сте да я приберете? Аз вече направих преговори. Ние сме си стиснали ръцете. Ние сме си стиснали ръцете и тя има вече място в нашата трупа. Зизумила, не бързай да си стискаш ръцете, защото много те обичаме и още дълго ще си при нас, така че никакво стискане на ръце. Само един въпрос. Искам да ти... Освен това, Гала, Сашо ме пожела не само на... Thank you, Джон. Не само на българска земя, ами и в чужбина да пътувам с неговата трупа. О, ти гастроли почна нашата вече. Браво! Да, ма то така стават нещата. Значи, на първо място обаче да разглобиме всички тези неща, които са по мен. Разкажи за този номер. Свалям цялата техника, която е по мене, защото просто тя ще изпада, така или иначе няма да те чувам. Оставам да си водите разговори с Сашо, който също ще ми помага по време на номера. Добре, един последен въпрос. Чуваш ли ме сега? Да, чувам те. Ти луда ли си? Малко. Ами не съм, обаче, за да те уверя, че не съм луда, ще ти кажа, че много се страхувам. Вероятно, ако бях луда, няма... Това поне леко ме успокоява. Сваляй техниката и Сашо ще ни разказва с джуджи. А какъв ще бъде следващия номер? Не знам, ето Сашо ще ни каже сега джуджи. Сашо, ще ни обясниш ли? Разбира се, това е един въздушен балет. Казва се шалове. Шалове. Елементарно е, защото това са шалове. Артистката трябва отлично да контролира своето тяло, чувство за баланс и да има много здрав хват, защото изпусне ли се, полита надолу. Добре, как разчиташ на Зейнеп за такова нещо? Зейнеп също е много красива, грациозна, но тя няма физически такава подготовка. Тя не тренира редовно, въобще. Как ще направи каквото и да било? Ние нали репетирахме тук, има си ги физическите данни, момичето. Тя физически данни доста добри има, да ти кажа, но не знам дали за шаловете. Съм от най-гъвкавите, простете за което, но се надявам, че все пак ще се получи нещо красиво. Нали знаете поговорката от всяко дърво свирка не става? От това дърво сега ще видите. Това е дърво за свирки. Айде, сладка моя! Госпожицата, невероятната маска, която ми помага...
Ела при нас, която ми помага през цялото време. Фантастична. Гала, ние с тебе я гледахме и в номерата, които наистина е фантастична. Наистина е великолепна. Thank you very much. Заповядай. Гал, трябва да ти разкрия, че тук атмосферата беше прекрасна. От рано сутринта се заливаме от смях. Абе, на мен не ми е Просто смешно. задушихме притесненията с усмивка и с добро настроение. Може би затова нещата ни се случиха така добре. А какво се очаква сега от Зейнеп да направи с тези шалове? Сега ще видиш. Сашо, не можем ли два-три дюшека нещо да направим отдолу, да сложим... Да. Оп, ето. Ма виж, тя още е готова за цирка. Гледни колко е добра. Зизу, красота. Така, погледни сега. Виждаш ли? Виждам, сега ще полети. Как ще полети? Моля те, вържи я с не... Леле, не искам да гледам, страх ме. Няма да я вържиме, тя се издига в момента. Това вързал ли си го стабилно на кръста и то въобще не ми изглежда сериозно. Тя въобще не е вързана. Тя въобще не е вързана, да. Зейнеп ли вие, така или някой друг? О, леле, не. Сашо, колко високо е? Това ми изглежда. Не знам, камерата ли дава така много високо. Ами, 7-8 метра, Гала. Това е работната височина на нашите артисти. Така да, ма Зейнеп е моята репортерка, не е вашите артисти. Тя вече е част от нашата трупа. Добре, прибери договора в джоба, още си я искам. Добре, окей, няма проблеми. О, леле, милата ми тя. Джужанка, трябва да я нацелуваме много и да й кажем, че се гордеем с Че я обичаме, наистина е нашето златно Трябва слънце. много да уважавате. Сюзетка, мила моя, гордеем се с теб. Лошо ли ти е сега? Повръща ли ти се? Повърша. Саже! Сега се скрием с шаловете тук, за да не ни гледате, защото така стават нещата в цирка. Очевидно, очевидно. Има си и публика, Гала. Аз, баща му на Сашо, искам да знам, Александър Балкански, дали гледа тези неща, защото той е човек, който много държи на всичко да е прецизно, да е както трябва да се прави. И тук е една Зейнеп, която от сутринта стои там да репетира и да... Това е просто защото Зейнеп е много Не талантлива. знам дали би одобрил баща ти, но... Носят ми слушалка, така че вероятно искаш да ме питаш как съм. Да, искам, разкажи. Продължа работата. Чувам те сега. Разказвай как си. Да. Ти ми кажи как изглеждах. Много беше Прекрасна беше, много беше сладка, красива, прегръщаме те и те обичаме и благодарим на Господ, че си жива и здрава, не се преби. Но кажи ми, страшно ли ти беше, при уша ли ти? Не ми прилуша. Много съм щастлива, че сбъдвам мечтите си. Смисъл, много е хубаво. Моля те, не я качвай на колелото на смъртта. Следващия път. Следващия път. Не. Следващия път, ако съпругата на Ники ми позволи, може да я замести. Разбира се. Може да се качите с Следващия Сашо. път трябва ни заместник просто. Да. Не знам какво ти трябва, на мен си ми трябва Зейнеп. Великолепна беше, наистина го казвам. Не знам дали е толкова страшно, колкото на мен ми изглеждаше отдолу, като показваше камерата. Но аз, понеже съм гледала този номер... Наистина адреналина е толкова висок, че по време на репетициите дори имаше момент, в който ме вдигат нагоре и аз не съм усетила. Някой казва отстрани, свалете, много е нависоко. Аз въобще не съм усетила, че съм толкова нависоко. Боже мой! Магията е невероятна, наистина не мога да я опиша. Мога да ти кажа, че изглеждаше много красиво, но ти просто си лежеше и стоеше в една поза. Казвам го само защото сме гледали с теб този номер и знаем какви удивителни неща правят момичетата, които са на тези шоуве и как се премятат, как се въртят, как красиво изглежда, но и ти си беше много красива, мила моя. Много беше сладка. Аз искам само да попитам Сашо накрая... Не знам дали е било красиво, но беше много вълнуващо изживяване, но пък факт, това, което каза ти, момичетата, които са професионалистки на тези шоуве, спират дъха на публиката. Да, така е. Какво искаш да Исках да попитам кога може да видим представленията през април и през май? Ти ги чу, предполагам. Да, представленията по празниците работиме всеки ден. Да. До края на месеца сме в зона Б5, след което се преместваме в квартал Люлин и в квартал Младост и ще бъдем на територията на град София до 16 юни. Прегръщаме ви! Благодаря ти, Сашо, че ни я съхрани.